трети пче. Аз съм добре. И днес ще снимаме видео с Илян как шпионираме едни хора. На име Ива и Гошо Видрата. Искаш ли да излезем да ги потърсим сега? Да. Хайде. Хайде. Почу. Сега няма никой. Ние сме в гората и търсим. Търсете. По-тихо, бе. Няма ги. Все пак по-тихо. Видя ли? А? Топче. Май топче ми пада. Родачи. Няма никой. И баба майката. Виро. Пускай. Чекай. Какво? Да се вземем пръчките. Къде бяха? Там. Къде си покапвам? Там някъде, къде ти отиваш. Да, ето ги. Ето е моята. Ние сме много потайни. Так, не забелязаха тея. Не видяха, ама не видяха. Ние сме там някъде. Това беше част първа от шпионирането на Емре и Вилян.